Нивата на тестостерон при мъжете в днешно време са значително по-ниски, отколкото когато и да било в историята. Дори да се върнем само 10 години назад и сравним, то пак ще видим какъв голям спад има на нивата на тестостерон в днешно време. А да не говорим, ако се върнем 30, 40, 50 и нагоре и повече години назад. То тогава разликата ще е огромна. И всичко това е основно заради начина на живот. Като има много различни фактори, които влияят, но повечето за щастие са тези такива, които ние имаме влияние върху тях. И с не кой знае колко много усилия може да променим изцяло това, защото нивата на тестостерон са изключително важни за здравето, особено при мъжете. Те са важни за здравето на жените, но особено при мъжете. Могат не само да определят количеството на живота, което ще имаме, но и значително влияят върху качеството. Затова в това видео ще ви дам стъпките, които може да направи всеки един от нас, за да повиши значително нивата на тестостерон, и ще разгледаме и също нещата, които го свалят, защото много често, дори да правим стъпките, които го повишават, ако имаме повече неща, които го свалят, няма да можем да достигнем едни добри нива. Аз съм Илко Куков и правя тези видеа, за да мога да направя грижата за физическото и психическото здраве достъпна и безплатна за абсолютно всеки. Нивата на тестостерон играят изключително важна роля в здравето, особено на мъжа. Играят голяма роля и в здравето на жената, но там има и много други хормони, докато при мъжете е основно тестостерон. И затова в днешно време се вижда как мъже над 50 години започват тази тестостеронна терапия, всякакви тестостеронни терапии, изведнъж започват да се чувстват много по-добре, движат се повече, имат повече енергия, изглеждат по-добре и така нататък, но там има и много странични ефекти поради естеството на тестостерона и това, че идва от външни фактори. И когато разгледаме нивата на тестостерон, дори и при младите хора, при които би трябвало да е най-високо 20-30 годишни, ние виждаме значителен спад от когато и да било в историята. И това се дължи основно на начина на живот. И както казах по-рано, най-хубавата част е, че ние можем да го променим това с не кой знае колко усилия. Разбира се, не се стремим да сме атлети тук, искани се може би, но ако можехме, сигурно щяхме сме, но тук се говори за нива на тестостерон, които да ни поддържат в добра форма и в добро здраве, за да може да имаме качествен и дълъг живот. Като нека започнем с това, кои са нещата, които значително спадат тестостерона, и след това ще обърнем внимание на стъпките, които може да предприемем, за да може да изградим нива на тестостерон, които да ни поддържат в топ форма. Така, едно от най-силните неща, които най-силно влияние има върху нивата на тестостерона, това е стресът. Като говорим не само за психическия стрес, но говорим и за физическия стрес. Който стрес се проявява от другите неща, които сега ще покрия също, но те се проявява от седенето, от непрекъснатото гонене на най-различни неща, липсата на физическа активност, създаване на един стрес в нашата глава заради най-различни причини, които в повечето случаи не са толкова важни, и дори да са важни, ние когато се стресираме върху тях няма как да намерим най-доброто решение, то всички тези неща добавят. Отделно, когато сложим физическия стрес, което казах, това е седенето, което е храненето, което е липсата на движение, което е липсата на качествен сън, липсата на хубава храна и така нататък. Те се добавят и в един момент нивата на тестостерон са толкова ниски, че започваме да обмисляме и други промени да се направи също с нашето тяло. Като нека разгледаме нещата как са малко по-детайли и ще покрия само основните неща, защото има изключително много фактори, които влияят на нашия тестостерон. Като първото нещо това е храненето, защото храненето не само, че помага на тялото, може да ни захрани, и в същото време и помага за справянето на тялото, за прочистването му, справянето му с възпалението, справянето му с различни външни фактори и така нататък. Когато е добро храненето, когато е лошо храненето, то допринася за натрупването на повече боклуци, намаляването на възможността на тялото да изхвърля боклуците, и това води до повече възпаление, води до повече проблеми, което
намалява значително и нашия тестостерон. Също е когато правиме с доброто хранене, то само повишава, защото се изчистват по-бързо боклуците. Вкарваме по-малко боклуци, захранваме тялото, даваме му всичко необходимо, от което има нужда, позволяваме му да се възстановява по-добре, което му дава и повече енергия, което пък ни позволява да правим различни активности и колкото по-активни сме, толкова по-добри са и високи са нивата на нашия тестостерон. Като храните, като цяло, нещата, храни и напитки ще покрием тук, нещата, които убиват тестостерон. Алкохол, цигари, бяла захар, бяло брашно, всякакви чипсове, снаксове, всякакви такива боклуци, голяма част от месата, голяма част от млечните продукти, защото пък те имат какви ли не хормони, не говорим за пилешкото, което се блъска с всякакви хормони и всякакви такива храни, всичко, което не е близко до естествения си вид, то ни нарушава. Всичките сладости, всичките десертчета, всичките енергийни напитки, всичките безалкохолни и какво ли още не. Всеки един буклук от тези, които може да се сетите, като за пиенето от към пиене трябва да пием само вода и другите храна се малко ще покрия и за тях какво може да правим. Но общо повечето неща, които ядем, алкохола също, и цигарите, и безалкохолното, и марихуаната, и наркотиците, всичкото намаляват тестостерона и не само това, но и нарушават и качеството и количеството на нашите сперматозоиди, защото те са свързани. Така и ще ви кажа и защо го казвам това, след малко ще обърна внимание на тестиците и какво става с тестиците ни, оказва влияние върху нивата на нашия тестостерон, защото те произвеждат голяма част от него. От друга страна имаме липсата на физическа активност, като първо, че липсата на тренировка трябва да ни силова тренировка, която да изразходва нашата енергия. Липсата на тренировки за крака, което за жалост повечето хора, които дори тези, които тренират, особено мъжете, пропускаме значително тренировките за крака, защото те не се виждат толкова, колкото не се вижда горната част на тялото и това намалява и потенциала на тестостерона, който може да получим от тренировка, защото тренировките, особено силовите тренировки, високоинтензивните тренировки, те повишават нивата на тестостерона. Колкото повече мускули участват в тренировката, толкова повече се повишават и нивата на тестостерон. Затова комплексните упражнения се малко ще покрия и как да ги правим, но комплексните упражнения, които участват повечето мускули, са тези, които дават най-добри резултати от към тестостерона, както и от физиката, как изглеждаме и така нататък. И когато правим тренировка за крака и дупе, то тогава те, понеже са най-големите мускули, произвеждат или стимулират най-много производството на тестостерон, което е изключително важно, защото, как пак казвам, всички тези неща се наслагват и нивата на тестостерон спадат и ние, както се казва, днешните мъже по-добре да си жена, отколкото да си мъж в днешно време. И не само липсата на тренировки, но и седенето. Седенето е убийствено за нашия тестостерон. Защо? Защото не само, че нарушава се кръвообращението, физическата ни форма, стойката, настроението, емоционално ни влияе по много негативни начини, но и когато седим, тогава тъшаците, тестиците, така да наречеме, да не сме вулгарни, тестиците се допират до краката. И когато се допират до краката, те естествено, както би трябвало да знаете като мъже, може би и доста жени знаят, когато ни е много горещо, тестиците спадат надолу. Нали? Отделят се един вид от тялото, защото това е естественият механизъм на охлаждане. Защото в тестиците не трябва да е топло, защото там са сперматозоидите. Производството и качеството количеството и качеството на сперматозоидите може да се повлияе силно от температурата. Когато температурата се навиши над една определена температура, което става, когато са допряни, когато не могат да се отделят, те тогава умират и това нарушава значително и нивата на тестостерон. Затова след малко ще покрия какво може да направим и за това, но какво става? Когато седнем, дори когато започва да се загряват тестиците, защото краката също са ни топли, те тогава се опитват да се отделят, обаче понеже седим, те са близко до тялото и близко до краката и се загряват, което
нарушава качеството на сперматозоидите и спада и тестостерон. Същото е и с тесни гащи, затова не е хубаво да носим много тесни гащи, защото те предотвратяват това движение на тестиците и те затова не могат да се охлаждат и това нарушава нивата на тестостерон. В същото време, както знаете, когато е студено, те се прибират точно по същата причина, защото трябва да се загреят. Но студа не им пречи толкова, освен ако не е някакъв екстремен студ, нали, да си допрем тестиците на минус 40 до леда. В тези ситуации вече може би ще е доста опасно, но в повечето случаи студа има по-позитивен ефект и след малко, както казах, ще говоря и за това. Сега покриваме нещата, които влияят негативно. Отделно, малко по-детайли вече, пластмасите, всякакви пластмаси, всякакви, които се консумират по един и друг начин, некачествения сън или прекалено много партита и така нататък и не може да спим, стреса, който споменахме, който идва или от работата, който е психическия, може да е от работата, може би от това, че не сме където ни се иска да сме, може да е от това, че гаджето ни нещо или жена ни, или баба ни, или леда ни, или някой път приятел нещо е направил. Всичкият този стрес, или понеже просто не сме където ни се иска живота, всичко това допринася до намаляването на тестостерона. Но хубавата част е, че ако се погрижиме за физическата част, то психическата следва и тя, защото нивата на тестостерон, когато се повишат, ние сме в по-добро настроение, по-енергични сме, повече имаме стимул и по-смели сме и може да предприемем действията, които да ни дадат успеха, който търсим. Некачественият сън също оказва огромно влияние върху нивата на тестостерона и някои си мислят, може да изкараме с по 5 часа сън на ден, няма проблеми, аз съм свикнал. Може би изглежда и ни се струва, че няма ефект, но всъщност ефектът е значителен и много голям и много негативен, когато качеството и количеството на съня ни не са както трябва. Просто това са едни от най-основните фактори, които ще покрия. Има много други, но ако се погрижим за тези основните, нивата на тестостерон ще са значително по-високи. Затова сега да покрием как да се погрижим за тези неща. Първото нещо, като започнем с храненето. Когато става въпрос за храненето, има няколко основни принципа, които следвам аз и които препоръчвам на всички хора, с които работя, да следват и всички хора, до които имам достъп, които са ме питали за това как да се хранят здравословно. Това са няколко принципа. Едното е периодично гладуване, което е изключително важно и полезно. Особено при мъжете ефектът е още по-голям, отколкото по принцип е едно от най-ефективните неща за най-малко усилие, но ефектът при мъжете е изключително по-добър, колкото при жените, но и при жените е много, много сериозен и много специален ефект и много добър. Там има малко разновидности, но при мъжете колкото повече го правим, още толкова по-добре. Като нещо, което не споменах, но то може би се подразбира, наднорменото тегло също понижава нивата на тестостерон, като става въпрос за наднормено тегло, излишни мазнини. Да махнем думата наднормено тегло, но излишните килограми, които са от предимно мазнини, те също оказват негативно влияние на нивата на тестостерон. И има нещо, което е като прекалено ниски нива на мазнините, което оказва влияние на тестостерона, но те са когато са нива като при бодибилдерите, които са под 1% и там всякакви такива, които са просто за повечето хора не само, че непостижими или по-скоро невъзможно постижимо, защото повечето хора просто няма да направят усилието, което е необходимо за това, защото не им е нужно, защото не сме бодибилдери, не ни трябва да постигаме такива нива. Така, когато става въпрос за храненето, както споменах, периодичното гладуване. Това означава да гладуваме да се храним в 6 до 8 часов период от време. Това означава, че в момента, в който започнем да ядем 6 до 8 часов период, най-късно трябва да сме приключили с последното си хранене и следващите 16-18 часа пием само вода. И това го правим абсолютно всеки ден. Вече ако постигнем едно ниво и го правим, това с много дълго време и сме свикнали, вече има други неща, които може да правим, да добавим и да го направим малко по-трудно, но
това е едно много силно и солидно начало. Като може да правим тренировки, защото какво става? Тогава влизаме в един режим, в който изгаряме мазнините като енергия и демек изгаряме мазнините и в същото време отделяме хормон на растежа, който ни помага да запазим мускулите и дори да изградим, което какво означава? Изгаряме повече мазни и изграждаме мускул, докато правиме това гладуване, отделно се изчиства тялото, регенерират се клетките и така нататък. Няма да влизам сега по тези теми, защото темата е за тестостерона. Но предвидичното гладуване е номер едно нещо, което трябва всеки един, особено мъжете, да правят във всеки един момент от живота си, след, да кажем, 20 годишна възраст, защото там, когато сме по-млади, е малко по-различно и в някои случаи може да има лек негативен ефект върху растежа, но да кажем след 18-20 годишни няма никакъв проблем да го правим, дори и преди това, но да кажем след 20-20 нещо годишни може да го правим до край, до живот. Даже трябва да навлизаме повече и повече в него. Другото нещо е да се придържаме, ако можем да намалим до минимум или да изключим изобщо животинските продукти, месата, млечните и всякакви такива бокуци, които са пълни с всякакви хормони, антибиотици и така нататък, но да се фокусираме основно и сваляме всичките алкохоли, пиене, безалкохолни, какво още друго има, енергийни напитки, кафенца, мафенца, всички тези неща трябва да не съществуват в нашия живот или поне да не ги консумираме и да наблегнем върху основните растителни храни. Има няколко типа храни, които препоръчвам и трябва да са основно да се придържаме към тях. Това са зеленчуци и плодове, бобови лещи и всякакви варива, ядки, семена и зърни, като зърнените може би най-малък процент трябва да представляват. Другите неща много по-голям процент. И когато се придържаме към тези храни, не само набавяме всички необходими хранителни вещества на тялото, но и в същото време му даваме възможност да се изчисти и в същото време отгоре на това не го задръстваме с всякакви бокуци. Защото това е проблема. В повечето случаи тялото просто не може да се справи с бокуците, които приема от храната, която ядем. И някои ще ми кажат, че протеина, аминокиселините не покрива растителните храни, не покриват всички аминокиселини, незаменимите и така нататък. Ако се разровите и се поинтересувате, ще разберете, че това са стари неща, които са объркани, че всъщност всяка една растителна храна има всички незаменими аминокиселини, като не са в същите стойности, както при някои животински продукти, да кажем, но ако си набавяме достатъчно калории от качествена растителна храна, то няма да имаме абсолютно никакъв проблем с нивата на протеина и аминокиселините. Отделно да не говорим изобщо, че количествата на протеин, които са необходими, са много по-малко от тези, които се препоръчват и промотират навсякъде. Но това е съвсем друга тема, която в случая за тестостерона не ни оказва толкова кой знае колко влияние. Другото нещо е да пием вода. Много е важно да пием вода, защото водата помага за всичките процеси и изчистването. Не да пием сокчета, не да пием всякакви такива бокуци, да пиеме вода. Вода. Водата е супер, като трябва да се пие по 50 мл на килограм на ден. Имам други видеа, които може да гледате, където обяснявам повече за водата, кога, как, защо и по колко и как да пием повече и така нататък, но просто повече 50 мл на килограм на ден, като всяко едно количество повече от това, което пиете в момента, което се приближава до количеството, което казах сега 50 мл на килограм на ден, то всяко едно количество, което се приближава до това е бонус, така че не се прибивайте, ако не успявате да ги изпиете тези всеки ден, но се стремете към тях. Какво имам преди 50 мл на килограм на ден? Ако сме 60 кг, 3 литра, 70 кг, 3 литра и половина, 80 кг, 4 литра, 90 кг, 4 литра и половина и 100 кг и над 100 кг, вече около 5 литра вода. Аз съм над 100 кг и 5 литра вода се опитвам да я пия повечето дни. Не всеки ден, не е перфектно, но в повечето дни се опитвам да я пия.
Ако искате да научите и начин, по който може да се детоксикирате, защото и това е много важно, когато става въпрос за храненето, не става въпрос само за какво слагаме и периодичното гладуване, за жалост не е достатъчно, може абсолютно безплатно да научите как прочиствам аз тялото си. В линка в описанието абсолютно безплатно е една програма, стъпка по стъпка, детокс програма, която аз правя и я давам на всички мои клиенти, да се рестартира тялото, за да може всички други промени да са много по-лесни и много по-ефективни. Следващото нещо, което е изключително голям фактор, това е движението. Като трябва да се движим колкото можем повече. Трябва да правим силови тренировки колкото се може повече. Разбира се, не да се пребиваме всеки ден от тренировки по 30 часа, което е невъзможно, защото имаме 24, малко преувеличавам, но ако правим силова тренировка поне 20-30 минути на ден, повечето дни, дори да не е всеки ден, повечето дни, в другите дни сме просто активни, то това значително ще повиши нивата на тестостерон в нашето тяло, което ще ни даде повече сила, повече енергия, по-бързо възстановяване, по-добро здраве и така нататък. Затова е много важно да ги правим тези неща, да правим някаква активност всеки ден. Като най-добре е да е някоя активност, която ангажира цялото тяло. Както казах, комплексни упражнения. Какво означава комплексни упражнения? По принцип означава упражнение, в което участват повече от една стави, но за по-лесното разбиране е упражнение, в което участват по-голямата част от мускулите или повече мускули от един-два мускула. Колкото повече мускула участват в едно упражнение, толкова по-добро и по-ефективно е то за нас. Толкова по-добро е за нивата на тестостерона. Затова кляканията, например, и тренировките за крака и за дупе са едни от най-добрите, защото ангажират цялото тяло и ангажират най-вече най-големите мускули в тялото, които са краката и дупето, което ни помага най-добре да повишим значително нивата на нашия тестостерон, което е много, много важно. Тренировки силови, други всякакви спортове, някое нещо, което да ни разтварва психически, също е голямо значение. Така че разтягането е от голямо значение, защото когато не се разтягаме достатъчно, то това намалява нашата способност да правим повече неща, което и увеличава и също и риска от контузия, което може да ни предотврати да стигнем да поддържаме една физическа активност за дълго време. Отделно, нещо, което дава също много добри резултати, когато става въпрос вече за силовата тренировка, това са високоинтензивните тренировки за кратко време. Като един от най-добрите принципи е 30 секунди правим висока интензивност, 90 секунди почиваме поне 6 пъти, като включваме загрявката преди това и ако може добавяме и още упражнения, за да може да е повече от... Иначе минимума ще е 12 минути, ако правим 6 пъти по 30 секунди правим упражнения, 90 секунди почиваме, но е добре да го направим повече. В началото може би малко по-малко, но ако стремим към това и правим разтягане и се храним добре, и пием вода и така нататък, нивата на тестостерон значително ще се повишат. Така, от към движението това е нещо много важно, но също и седенето е изключително вредно. Така че, когато седим, за да намалим значително негативните ефекти от седенето, трябва на всеки около 50 минути, 1 час да ставаме и да се раздвижваме поне за 5 минути. Това ще ни помогне да влезем в по-добра физическа форма, ще ни повиши продуктивността, ще сме в по-добро настроение, ще имаме повече енергия и ще увеличи и нивата на нашия тестостерон, защото и забързва метаболизма и нашите тестици няма да се загряват толкова много, което ще ни помогне да ги охладим. И един трик, който аз съм правил дълго време и много спортисти го правят, това е лед върху тестиците, поне 2-3 пъти на ден. Ако можете, дори един път на ден, пак става, но особено когато седите, това е един от най-големите хакове, които може да направите, защото когато слагаме лед на тестиците, това значително повишава тестостерона и подобрява възстановяването. Са много атлети, може би не са много, но голяма част от атлетите го правят това нещо. Веднага след тренировка се слагат лед на тестиците. Аз съм го правил за много дълго време и наистина може да се усети разликата. По 3 пъти на ден го правих аз. Някъде средно може да си купите един компрес, се казва, за
Топло-студен компрес, имаше някаква специална дума за него, няма значение. Топло-студен компрес, който е по принцип за контузии и него си го слагате в фризера, изваждате, слагате го на тестите, когато седите след 20 минути, половин час може да го приберете пак в фризера, след това на обяд пак, това сутринта примерно и вечерта пак, или когато можете. Но това е един много сериозен хак, който може да ни помогне значително да повишим нивата на тестостерон. И когато това е от към движението, е колкото можем повече, с седенето да го избягваме и колкото се може повече да движим. Нещо друго, което е много също важно, всяко едно от тези неща са основните неща, които влияят върху качеството и количеството на нашия тестостерон, като предимно количеството, разбира се, защото качеството в повечето случаи е близко. Съня. Това е съня. И не само говорим за количество сън, но говорим и за качество сън. Количество сън, в повечето случаи, ако спим между 7 и 9 часа на дневна база, или на нощна база, то в повечето случаи количеството е предостатъчно. Но ако сме въпреки това се чувстваме много изморени, то тогава трябва сериозно да наблегнем върху качеството. Като за качеството има няколко фактора, няма да ги покривам всичките, но ще покрия основните, които влияят, защото те са хиляди, както за всяко едно друго нещо. Основните неща са: първо, стаята да е в която спим, да е колкото се може по-тъмна. Второто нещо е никакви устройства в тази стая, докато спим, особено и като се събудим и преди да си легнем. Третото нещо е преди един час поне, половин-един час, ако можем 2-3 часа преди, да нямаме абсолютно никакви екрани, да не гледаме никакви екрани и да правим някаква активност, която да ни успокоява. Да си направим едно разтягане, например, защото едно статично разтягане, което държим в разтягаща позиция поне 30 секунди, и като направим едно разтягане такова, ако си направим да си запишеме каквото ни е на главата в един дневник и просто да си легнем, дори да не може да се разчете какво пише, и да си легнем, това ще ни помогне значително да сме много по-спокойни, да заспим много по-добре и много по-бързо, да влезем в дълбокия сън и да спим много по-качествено. Като също и всякакви светлинки, дори една малка светлинка на зарядно може да наруши качеството на нашия сън, така че в стаята да е абсолютно тъмно, колкото се може по-тъмно. Другото нещо е да си лягаме по-рано. Колкото по-рано си легнем, толкова по-добре. Часовете зимно време е между 9 и 2, 9 часа вечерта и 2 часа през нощта, и лятно време между 10 часа вечерта и 3 часа сутринта са най-добрите за сън. Това са часовете, в които тялото се възстановява много по-бързо, отколкото другите часове, когато спим. И ако в тези часове спим, особено в първите часове на нощта, то тогава лимфната система на мозъка също работи и изчиства от плаките, намалява значително шанса и риска от Алцхаймер и всякакви други болести, свързани деменция и свързани с мозъка, и помага да сме в по-добра енергия, по-добро здраве на мозъка, повишава и нивата на тестостерона също. Качеството и количеството на съня са изключително важни. Това са едни от най-основните принципи за съня, но е много, много важно ако ги спазваме повечето, то качеството на нашия сън ще е значително по-добро. И когато направим всички тези неща, и нивата на психическия ни стрес ще спаднат значително, защото първо здравето ще ни е много по-добро, мозъка ще ни е по-добре, ще изглеждаме много по-добре, ще сме в по-добра форма, ще имаме много повече енергия, много повече сила, много повече желание за да изпълняваме нещо, много по-вероятно е да предприемем по-смели действия, което ще ни помогне пък и да постигнем по-добри резултати, което ще помогне и да се намалят и нивата на нашия стрес психическия значително. Така че започнете с тези неща, които споменахме. Не са малко, но започнете с едно. После изградете, когато свикнете с това нещо, добавете още едно. По този начин нивата на тестостерон ще се дигнат и ще станат едни хубави, нормални нива, за да може да имате живота и да създадете, или поне да повишите значително шанса да успеете да създадете живота, който искате, и да живеете щастливо, дълго и качествено. И да правите нещата, които искате. Ако искате да научите още начини да подобрите здравето и живота си, гледайте това видео тук.